И здравейте всички от VBOX, аз съм аз хвилето си ми това е Алинча Мапа на Роналдо 77, който има мой найкон. Здравей, това е моят първи Алинча Мапа, мисля на този, който снима игра на PC. Добре, на Изо. На Изо, бе. Проверил съм, е, ето. Здравей. Тук е някакъв джимп. Но е лесен. Не, шит. О, е! Гаси бота! О, е! Ще развинтя болчето на гайката! О, виж, ще развия болчето на гайката, колко си умен! Абе, че да не се прочел, е, точно на ден. А? Прочете го! О! Ти си на Creative Woman! Що не ми каза? Кой е у мен? Аз? Да. Бе, човек, махни ти си яйца. Тако що си го привършил? Добре. Имаш едно фленца. Обиди, ни сме. Ай, махни твои женката. Важно ти си мрошът. И сега по-леко с горенто, че първия път налетнеш коста. Не, не си спомням. И отдолу не дей да гориш нещо, ще паднеш. Точно така. Ау. Ау. Ко правиш, бе? Гаси бъгмина. Не, е тук. Мога да запали го отдолу. Ох, няма се обажда. Супер! Къде е твата ръчка? Това ти ръчка, ще кажеш, че си го играл. Добре. Да, оф, оф, аз факъв съм. Сега Наско 9 точно съм се направи на про, защото един път го игра. Он са фейлна. Като най-големите умници. Нали, в това ти е бот, не може да джимпва джимп. Така, сега тук има джимп. О, джимп мания! Сега тук е джимпа на живота ми. Ха! Е! Yeah. Така. Тук, да, знаех се. Взем това. И да се качим. Тин, тин. Там не знам кога ще изгори, кога ще да ми сгане. И тя да прекъснем, за малко клипа, защото стана един бък. И отново сме тук, здравей. Здравей. Е, че падна. Кос. Кос. Дразниш ме. Дразниш ме ти. Чочо нещастен. А! Наско 98 не има умния бот, не знам защо има толкова много. Дали не прочиташ, бе? Га се читера. Може ли се ме ради? Вау, то не се... Ги е гъв си тъп. Ги е стат сумен. Да. Много лесно съм го направил. Това да не се отвори. Така. Ори, бе! Сериозно не успея да слъжи това. Баси бърза, къде съм? Красавец! Красавец! Нали? Чекайте се, на мене ми схода. What the fuck? Мама бе. Джампър! Ау, е, аз съм джампър, беге. Леле! Леле! Няма, един момент само. И виж ти какъв пич. Гърбушката от Ротердам. Дами! Така, кой бъдам ти в боксе с Майко с нея? Леле! Може би това! Това няма никога ще насети това. Леле! Бас трудния въпрос, ман. Ги, човек, ти да ми четеш, бе! Ходи ми нюр! Тега ти умрът, ходи ми нюр! Пирник! А то ще стане...
Излезе, това е първият мап и може би ще има много бъгове в него. И искам да питам Наско нещо. Наско, добре. Ти пич ли си? Да. Чикаге. Ниве, щане ли с едно кол да изпечеш? Да. Пет. С едно кол може, пет айран. С едно кол може да изпечеш 10 айтима. Не, 8 бяха. Чикарели. Не джампа на живота ти. Не го поправя, бе, Филип Точев. Що? За кеф. Да бъде модно. Да, сега ти красотата. Ох! Сега трябва да чакаме да се спече. О, гъл, човек, хората дори. И така, това е време за битбокс. Няма да огледам, че ме смешно. Оно пичин като Таре за нас като преборът. О, да, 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 да. Здравей! Кликливо кексче. Хвърлиш всичко, но прин стълби с дърбо. Сега трябва да хвърлиш всичко, което имаш. Абсолютно. Гасточето, бликър си бавен. Пройза с контрол и фуна, така не му най-мам бърз. И като те направя, прави си дълга, а? Това? Дъхваща песен. Песен на кула. Че? Гига бич. Как е танцу? Че? Еааа, матьо! Това си чакате. Матьо. Мачо, чушката. Не, че ти не може да правиш дълги. Не, напред на кричове. Изнете, просто защото играем на изи. Ако знаеш зомбитата, колко са трудни, то е с криперите. А човек, ще ми разрушиш мапа ми, майна. О, голден меч. А така. Изнете ме за това. Но просто мапа му е пълен с бъдни. Нали? Да знам се, Божиш, колко съм честен. Да, ти ме плюсвай! И я ти пробивай. Ананаско дни. Yeah. А, и знаете една важна новина. На едно сърце съм, Нико. Ай, какво е? Аз какво направя, човек? Няма всичко, което видиш за нещастно. О, да, не. И искам да обяви една важна новина, че аз и нас годи този да се разменяме профилите. Ой! Гледайте мене. Тоест, гледайте мене нас на 9-8. Да. Защото тази кам Наско наистина. Здрасти, Сашо. Здрасти, Васко. О, е. А, махни се мечо. Вау! Това си момент! Виж колко труден мап! Махни си диамантения меч, може? Е, сега, чакай, само се изключа по-бързо, че не мога издържа. Мой си могни диамантения. Отвоята простотия! Гази простия, деци! Чай тук да махна си диамантения. Здравей! Че и този дебелак там се качи. Че и сега може да има и друг бък. Да. Аха, сега, да, сериозно, дърве меч на толкова трудни неща. Не знам. Уау! Бри, че трудно! Как ти измам и годяли? Браво ти, бе, мина малко е тър пълен адвенчър, малко дрън много снима, чао! Добре, и сега заради шиваните ти бъгва, аз ще гръм на малко, ма има на мръзка. Добре, мерси! Не ми се смей, защо аз дома е трагична, но аз още 5-10 минути някъде ще бъде питан, като не бъде гъмна. Абсолютно си. Добре, супер. Я както предсака, помисля си, че такова ще разплачеш. Ооо, не. Ми гърми да бери ти един за най-важната руда в Майнкрафт. Ами то е голяма руда. О, прекрасна картина! Ти
Колко не може един. Някакъв кафяв. Аз се искаш на 45-я ми клип. Опа, то това. Не, на 45-я ми клип да ма снимаш у нас. Да. Пестанич. Да. С моите найкчета. Да. Аз имам Nike Mercurial зелено жълто цвече като пикня. О, е, туче. О, ти ми е. Гиро шиве и вини в точо. Опа. А, добре, че падна. Пуф. Как за кеф, брат. Нали? По-важното е да се станеш Рошев, а да не пъдиш. Ко ти пукав тази жега, важно да си Рошев. А разбира се. Гледай, че дър не може да мееш, иска да бъде. Виж какви хуи сте ми правите, тук ти ми ги разбараш. Сериозни ли? Изужаваш да ти направя така. Ти да мога чирин къс бери да отрова. О, е. Ара, човек. Мене сте часто с джумпа на... Не, не, не. Yes. Yes, bitch. Yes. Хубава гледка. Нали? На мен ми харесва. И на мен да си разрежа бъгавия мап. Ко гледаш, че е лама от тук, ала? Значи има бъг в мапа, който не мога да го разхивирам. Мре, пато! Дебелак. Не мога да го разхивирам, брат. И... Разхивираш, е! Абе, я мълчи малко там, екстраквам леко там да го шибам. И... и за това само нас кодива да взем жига на него, сега ми го руши и никой няма да играе. Той не е бещо и не е много хубав. Добре. И умрете дано. Ба. Някак чакай. И... погледайте тук. Изчезна! Леле! Чао.